Здравейте, аз съм Шарон Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Какво правиш? Нищо, духам си очилата. Ох... Така, Васе, сега съм монстър. Да. И сега съм генерал монстър. Окей. Айде, ела да ти покажа сега как се печели кола. Така хора, преди да започнем ще въртнем поведнъж колелото и имам следното предизвикателство. Ако аз позная какво ще се падне на монстъра, в следващият епизод ще сложа всички негови излагащи моменти. Ако той познае за мен, ще сложа всички излагащи мои моменти. Звучи ми добре. Време и ти малко да се изложиш. Време и ти малко да се изложиш, животно. Ела тук. Така, аз казвам, че ще се паднат пари. Добре, айде да видим. Айде. Няма, кола ще ми се падне. Не! Най-ужасното нещо, което съм получавал до сега през целия ми живот. Добре, какво ще се пада на мен? Дрехи. А два пъти подред ми се пада дрехи, ако се падне трети път, това ще бъде пълно нещастие. Добре, хора, да видим. Кълна се, че този път няма да се падна дрехи. Кълнеш се? Не бъди, не говори така силна дума, Васе. Ааааа! И ти същото! Ужас! Окей. Найс. При това положение предлагам да добавя излагащите моменти и на двамата, какво ще кажеш? Аз предлагам да ги оставим за по-нататъка за следващото въртене. Окей. Хора, това, което ще правим днес, са новите мисии към казиното. Предпочиташ ли така? По-добре да не ти гледам лицето. Са ще е яко. Ела да те цуна. Не. Далеч. Ела тук. Така, започваме първата мисия. Така. Miss Baker is expecting you. Just go on in. Пак ли тази бе? Охо. Какво офисче само? Mr. Duggan. Exactly. The Duggan family. They want to buy this place, but first they mean to destroy it so they can rebrand it right off all its debts. Охо, искат да им вземат казиното. I feel awful. Къде гледаш, бе? But I obviously cannot go to the police and we are trying to win a war. The Changs are considered respectable businessmen. They're not. The Chinese government cannot stand them. I know, but No me kifi conchito. At the same time, Tao Chang, our owner who you met, has disappeared. Now normally when Mr. Chang disappears for 3 days, I think no big deal. Party few crash car and човек, твоя прилича на каубой. Ма той е. Така, седми си. Something about a contact in the desert, a meth dealer he had met. Гати цайсите два пъти по-големи от моите. Това са като лупи. Really the last thing we need. Another scandal. Is there any way you can head out there and have a look for him? Спокойно, ще погледнем. О! Дай ми го на мен. Пусна ни. Така. Чакай, ще ходим с моята кола. Никога няма, не, много бавно. Не е бавна, модерна е. Ще удара отзад и ще виж колко е модерна. Гледай го. Ох, монстър е врата да ти падна. Знам, аз се така се затворих. Човек, тая моята кола не може да завива. Изчакай! Моля те качи се при мен, няма да те чакам, лошо ми е. Добре, качвам се. Не! Мале, че си деградирал. Е, ти се прави. Гледай да ни спадне, служи си колана. Монстъра няма нужда от колан. Тази кола го привлича за колана с магнит. Да, отпред наистина прилича на сом. А отзаде да не прилича на... Мини през нивите. Малко фристайл? Абсолютно. Абе, човек, като включа на first person, то нищо не се вижда отвътре, бе! Ужас! Каква е тази кола?
Много е хубава. Тука сега трябва... Да се бием! Бой по тия! Чакай, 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 чакай! Хедшот, къде има друг? Той е мъртъв ли? Окей. Насякъде, насякъде има. Горе на вторите етажи има хора. Виж, сред по тия напред. Къде е, къде е? Пред нас, в при камиончето! Така, гръмнах го. Трябваше да взем Курума. Трябваше, няма нищо. О, това, това някой го оцели, още ще гръмна за малко. О, пръстах му главата. Пред нас. Чакай, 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 нас... колата, колата, колата искам да я взрива. Върви, върви напред. Стой. Мале, че си зле. Абе, монстър е, много криво караш. Имам по-добра идея. Не, махам се от тук, евакуация. Чакай, чакай, чакай. Да викнеш Курума, ти се бий сам. Добре, добре. Така, рип! Курумата пристига всеки момент. То докато пристигне, аз ще ги избива, човек. Ми нищо, то трябва да го намериш този. Така... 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 Човек, аз ги пръснах ти докато дойдеш. Еми, добре, пръскай си ги, аз ще си чакам Курумата. Чакай си я. Така, значи казваш, че трябва да претърсим зоната. А, да. Окей, ясно. Ела направо в колата бързо. Чакай. Споко, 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 ще се спра. Не, брат, няма се спра, няма се спра, трябва ми кръв. Чакай. Ела след мен, ела чакай, след чакай, мен. Чакай, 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 ще си сложа армор. Нямам такава, добре, стандартна си слагам. Качи се в колата. Стой бе, споко. А... Слушай ме, като ти кажа, качи се в колата. Добре, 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 чакай, качвам се. Е, ма да отпред трябва да седне бе. Че той има ли отзад? А, има! Чакай, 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 стой, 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 стой. Тези вече ли ще се спалват? Ела, тук. Така, след мен. Идвам. Беше някъде тук. Тихо, тихо. Той май се спалва всеки път на различно място. Чакай, ние в момента... тук има газова бутилка, внимай, внимай, внимай. Внимавам, внимавам. Добре, мисля, че в другата сграда. Чакай. Давай да излизаме. Да, в другата сграда е май. Нищо, нищо, споко, споко. То вече не останаха хора. А, не, те се респонват. Ще идва докато не го намерим. Еми, сега ще го намерим, значи. Така, тук е празно, пак има някакви простоти. Остави ма здарова. Окей. What? Това защо е продупчено бе човек? Уоу! Паднал е самолет върху него. Тук го няма, тук го няма. Абе, Тос, къде се е скрил, бе? Човек не ми каза, че ще бъде в последната стая, в която ще вляза. Най-вероятно така. Може и на първият етаж да е. А, така ли? А ние защо търсим на втория? Защото, по принцип, аз като го намерих, беше на втория. На другата сграда. А, така, давай да търсим на първия. Чакай, от тук се влиза. Не, не се влиза. Не се влиза тук. Томай, ето тук има място. Ти го откри, откри го, браво. Така, здравей, шефе. Така, бързо към Курумата, бързо към Курумата. Идвай, идвай, абе, този човек нещо му е лошо. Къде тръгна, бе? Шш! Брат, той следва тръгна! Мен ме следва. Добре, давай, давай, давай. Пазя го. Уш. За тебе, Васе! Мале, то ще да ме... Аре, бе! Си аре, бе, китаец! Човек, аре, бе! Не го бутай, не го бутай! Влизай, бе! Добре, влезе, така. Бързо, чакай. Бързо, качвай се. Качвам се. Бягай! Мале! Той го отнесе. О, гледаш сега какво се прави с мотористи. Кад видиш с Курума мотористите, това правиш. Не ги стреляй, не ги стреляй. Не ги стреляй тя. Къде доджваш, бе? Мали, завина. Брат! Това беше нарочно. Крукият човек заминал. Айде, доставихме ви готоя. А допреди малко се праше на пиян, сега си върви нормално. Получих 50 000? Уууу, добра мисия. Да. Само да ти... А, не, получаваш 50 000 като ги минеш за първи път тия мисии. Това е нещо като achievement. Аха, супер. Само да ти кажа... Сега трябва ходим при Лестър, нали? А, никакъв Лестър. Трябва да изчакаш да ти звънне по телефона та... с бялата коса. Каква е тази кола? Еха... Абе... Тая ми звънна, аз си затворих. Мама си смотан.
Не знам какво правиш в такава ситуация. Монстъре. О. Монстъре. О. Монстъре. Орбия. Експресно не е с приточена вратата да вляза от слизането. Ох, монстъре. Абе, я си. Абе, каква ти врата, бе? Аз да не съм тук личен шофьор. Е, че какво си? А. Хаштаг монстър е личен шофьор. Ах, твоята семка. Ела тук, бе. Я постреляме малко с картечницата. Яш, бе. Кап. Ох, аз почти я подпалих. Я да не я гърма още, защото ще трябва да я пътя после. Така... Е, така. Не, подпалих я, ще гръмне, не! Айде, сега ще ти заминат парите. Няма да те каня нарочно. Ще изчакам да гръмне. Айде, а не, тя няма да гръмне. Бързо, моля те кани, бе, чуй. Нямам пари. Събирам за кола. Бързо кани, бе! Абе, кани, бе! Васе? Чакай, тук оправя сметките. А, гръмна. Гръмна. Супер. Нали знаеш, че я ти се вържиш и изчакам още малко. Гръмна, човек. Хайде, кани. Добре, аз левкам. Левкам преди да гръмне. Ето бе, дърък, тук на ребло. Ще ми скеми пак да ти взема от парите. Май ще ми вземеш, защото я подпалих и няма да тръгне повече. Не, ама не стане. Опа, има още един човек тук вече. So, I presume you've read some of the bad press we are getting, or heard the news. Yes, it's a real problem, and we've got the best security in the city. Which is why it's a setup. Indeed, it's a setup, man. Мара това как говори! We are doing our best, but we have to be vigilant. Това е курила. We don't want any problematic negativity. George, eyes left. Watch that guy. No, we don't. Not anymore. Я има някакви диаграми. Any additional lawsuits? Well, our acquaintances here look innocuous enough. Това ми мяза на King Kong. So how about we take a little tour and deal with any miscreants? Защо винаги говорят към теб като аз съм главния? Защото аз съм каубой, ще видиш защо. Много скоро. My friends, shall we perambulate around the campus? Какво се оплакваш, виж как си си чучно? Е, ние тука работа ще правим, той ни предлага алкохол. Айде, стай, бе, къде си застанал да седиш още? А, но, дай. Моя герой е мързелив. Вече трябва бате да го бия по рамото, за да се свести. А, къде ни води този? Следнем, айде, трябва да го следваме. Искам и аз такава слушалка на ухото, да изглеждам готин. Еми, вземи си, абе, може да си купиш. Ако не спреш да ме блокваш, ще те изям някъде. О, така по-бързо. Замо веднъж. Как изобщо ти даде да удариш? Е така. О, не, бе! Ще те настигна, Васе. Не! Чакай! Не, монстъре, не! А, тия се бият! Добре, бой! Да. Бой! Удари! Бой, бе! Абе, аре, падни, бе! Падни, бе! Човек, той е толкова пиян, че не мога да го нокаутирам. Аре! Абе, не, бе! Мали! Човек, как го изтресе! Така, мали. Добре. Смачкахме ги. Ооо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 о Айде, откраднаха колата за милиони. Сега ще щупи вратите ли? А ти как мислиш, бе? Майко! Охо, давай, газ. Внимателно сега. Слушай, ми има един нов камиончик, който ти хареса много. След мен карай. Мале! Какъв... Трябваше да избегна колата, ще да падна върху нея. Окей, okay, карай са ми монстъра. Как чуто ми пуши вече. А, браво! Оле, тук ни стрелят. Това не ми харесва. Аре, обясни ми как само в твоите клипове фейлвам толкова брутално. Еми, това ти е традиция. Не! Аз го убих. Готово. Така, спри кола. Опаля. Слиза от тука трупчо. Взех колата. Мръсна газ.
Хора, тази кола може да я спечелите безплатно. А иначе струва доста, доста парички. Чакай, чакай, няма да газя цивилни. Абе, това се хвърли пред колата, брат! Аз го пазя, той изкача! Я да я видим от... О, спукаха ми гума! Дай я карам аз, може... Чакай, бе, не. Ууу, отвътре доста я... Опа! Мозда не падна ли? Така. А, Василе. Човек! Аз видях, нямам идея защо гръмна! Абе! Той умря. Ева да ме вземеш, че мотора няма да тръгне повече. Чакай. Остави го това мотор. Мале, че си зле! Стой, бе! Качвай се. Качвам се. Не! Няма да караш ти! Чакай още една гумичка да спукам малко. Не. Стига, че това нещо ще спре да... О, спри, мотора да си взема. Не. И съхни тогава. А, ние сега трябва да му направим тунинг, а не да го поправим само. Трябва да го поправим само. Какво правиш, бе? Слизам да си взема кола, че ме прилуша от твоето каране. А, аз да дам парите за поправка, ей гад! Трябваше да поставя ти да караш! И що мислиш, че ти оставих отново? Така. Сега я поправя... А, то е безплатно, бе! Ах, забравих. Нека те яд. Не! Брат, изведнъж се появи и щях да се ударя в теб. Я да видиме коя е по-бърза. А ти кой мислиш, бе? Ей, той откъде се появи автобус? Гей, как ще ме блоква на ручеца, за да се... Браво! Професионален шофьор си, монстре. Брат, гледах назад да те блоквам. Затова не трябва да правиш лошо на другите, защото ти се връща. Само на мен ми се връща, това е проблема. Аха! Аха! Колко пъти ми се е връщало на мен? И то веднагически. Дори не могат да стъпят на малкият пръст на нещата, които са ми се връщали на мен. Еми ти сте толкова... Аз ще седя тук и ще се паркирам в този гараж. Окей, аз трябва да я оставя ето тук. Ей, чакай, ще я паркирам като останалите. Васе, ще вляза и ще те блъсна. Няма, готово. Доставката е извършена. Извършена? Завършена, Васе. Завършена! Извършена също става. Не знам. Опала! Айде! Къв той, бе? Белруснак. Can we talk about health and wellness for a second here? Excuse me? Brucey Kibbutz, I want to talk to you about the mindfulness and exercise director's position. Not right now, I'm kind of... Кефи ме, че има гердан от бомбонки, брат. О, мъгът, това верно е от бомбонки. До сега не ми направи впечатление. Този е луд. Ще видиш защо съжалявам този Кинг Конг после. След като ми не биха. Айде, тази си взе колата. Чао. Мале как я карат, мале как тръгна, лошо ми стана. Мале, колко глупости само станахам. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай!